Майнкрафт, но съм на хардкор. И ето хора, в сървъра сме. Защо трябва да се спавнем точно тук? Точно трябва да се спавнем в зимата. Ще взема дърво, ще направя каменна кирка и ще взема айрон, на който видях. Никога през живота си не съм играл на хардкор. За първи път, ама поне знам, че ще ми се изтрие сървъра. Ако умра. Ето как да скрием. Крафтинг тейбъл, окей. Тук оставяме крафтинг тейбъл. Като се спомнах, видях просто този айрон, не мисля ако взема. Окей, правим сега дървена кирка. Добре, супер. Правим каменна кирка. И вземаме айрон. Вече имаме айрон. За по-малко от минута сигурно. О, добре, животни. Мисля, че... Също... Не. Добре, оцелях. Не. Ох, добре. Трябва да се изкачим нагоре по някакъв начин. Този сняг. О, мога недър портал. Добре. Не. Добре, ще изкачих нагоре. Това няма ми трябва. О, добре. Хора, буквално няма златен блок. Трак. Взимаме честа. Добре. Не! Как мога съм такъв? Добре. Мани се. Как бе толкова много демидж? Толкова много сърца. Добре, правим си печка да си изпечем храната. Да. Тук няма нищо. Има. Сега трябва да вземем малко и камък. Не. Вече става тъмно. Отиваме за дърво. Майде бе, къде се наврях? Трябва много бързо да взема дърво. Не знам за какво, но това е най-важното. Добре, след толкова ще ни стил, май. Мога да забеля сняг, ама трябва бързо да скрием някъде, че ще ни убият. Ще направим дупка. Така. Добре. 16 точно сега. Докато нощта ще хода па. Погледнете колко много кол. Това ме мързи да копая толкова много. Ще трябва да ходя нагоре. И така. Изслагаме тук дървото. Отиваме да копаем. Айрон! Това е айрон! Не мисля, че пикирката и пак трябва да ходя за нова кирка. Най-накрая. Добре, отиваме да си направя айрон кирка. Слагаме айрона. И се връщаме. Добре, ще повиси. Слагам точ и отивам. Най-накрая сме тук, ето го айрон. Правя си пръчки. И сега 3, 2, 1. Трак. И се слагаме тук дървото. Нека сложим един чест. Добре, ще вземем храна. Така.
Пещера. Не знам дали това да е добре. Трябва да направя стойли да се изкачиш, бе. Имам още два турча. Там какво са вече? Не, защо го манах? О, колко айрон. Да не намерям нещо, не трябва. Като зомбито и свет. Диаманти! Диаманти, диаманти, о, мага хора. Взимаме! Добре, добре, че покупах още. Диаманти още. Окей, айрон. Не. Мани се. Аз трябва да се връщам. Не, надолу. Надолу, надолу, надолу. Не! Не! Моля те. И хора, съжалявам, че умрях толкова бързо. Просто не съм играл никога хардкор. Но ако искате да снимам още видеа за Майнкрафт или подобни, напишете коментара, абонирайте се за канала и да харесате видеото. Искам да напишете коментар друго какво да играш, защото мога да играя мод пакети, имам шейдери, ресурси пакети имам модове, просто игра, когато снимам видео, снимам без нищо, само Майнкрафт, за да не лагва много. И ако ви харесва видеото, да го харесате. И чао! До другото видео!